Сенцето, което е бил събрал за своето магаренце, грижил се за раните, излекувал е и когато времето се е оправило, завел в гората. Сърната тогава му казала: ето тук до това дърво, дърварю, копай и ще видиш, това е за благодарност от мене. Копал човекът, копал, накрая какво? Изровил едно малко птиченце, което не можело да лети. Той на ума си казал: бре, това ли е благодарността на сърната? Аз се гледах, грижих се за нея и какво? Но не го казал на глас, а доброто му сърце пак се смилило на това птиче. Прибрал го в пазвата си, то се стоплило и излетяло. Тогава, когато погледнал, там, дето копал, имало едно малко гърне с злато. И от тогава човека заживял спокойно и не в такава